считай, не вход. Интересно, как ли точно се... То ви се мисли за голяма работа. Ами... Да, принц Айвор да още те научи на маниери, Перко. Загази на гостата и не ще остане ненаказана. Раз, два, три... Дойде ред и на Едрия Тистърбух. О, тук е хубав. Успяхте, сър, и открихте прохода. Супер съм, нали?